традиционни лазиански рибарски танци, женски танц, традиционен грузински танц, гандагана, аджаарски сватбен танц, женски нтиулъри, също женски куруми, специфичен военен танц и новия им танц, стари снимки на Тбилиси, които отразяват Тбилиси в началото на миналия век. Костюмите са традиционни, а ансамбълът често използва различни бутафории в танците. Своите изпълнения показва най-вече планинския и айраянския традиционен фолклор. Ансамбълът участва в международни танцови фестивали в Русия, Армения, Азербайджан, България, Украина и Турция. A dance group from Georgia was founded in 2002. The art director of the group is Grom Povatse. The age of dance artists ranges from 7 to 20 years old. The ensemble has been taking part in international festivals in Russia, Ukraine, Turkey and lots of other countries. Please your applause.